ЦСКА 1948 победи с 2-1 отбора на Гранит Владая в среща игра на столичния стадион във Владая. Срещата бе от турнира за купата на Аматьорската лига. Резултат откриха червените, които бяха символични домакини в тази среща още в първата минута. Георги Божилов беше точно от дуспа. 15-та минута Калоян Стефанов удвои след хубав удар от границата на наказателното поле. 5 минути по-късно Гранит върна един гол дело на Марио Геров след грешка в защитата на Герман Петров. През втората част именно Петров имаше възможността да се разпише на два пъти, но пропусна 200% положение за гол и така ЦСКА не успя да отбележи трето попадение.